да се разклатат троновете на неправдата. Кръстов Върбоя не е място на моя покой, а там е място на чародейство. Така блудстват, там блудстват окултисти, пият вода на смърт. Чрез Георги Илиев Добрич да се покае. Ви сега, запомнете го това, на всяко място, на всяко място, където са събрали Божието име, двама и трима, Исус е там. И на всяко място, по лицето на земята, където се събрали окултисти, дявола е там. Така че може да си събереш тук, Исус да е тук. И утре, ако дойде тук окултисти, тук ще бъде дявол. Местото не е означение. Защото хората мислят, е тук на това место, на това камък и така нататък. На това камък, ако са събрали на това место християни, Исус е там. Къде ти ще е? Сега той говори тук за Кръстова гора. Не е място. Това е написал е лъжа. Това е лъжи пророк. И съм усещал такова помазание, такава сила и такова помазание горе на Кръстова гора. Защо? Защото съм отишъл там и сме се събрали християни, наклали сме един огън, събрали сме едни дървета на сабрата и цяла нощ пееме и цяла нощ се молим. Е, как ще бъде това блудство? Това блудство ли? Това е лъжа се. Това е Георги какъв е? От Георги Илиев от Добрич да се покае. Брой 11. Внимавайте, брати си. Ама защо? Стова гора било място за блудство и за то може да има блудници там покрай Стова гора. Не, не е място, говоря. Говорято името на Бога. За Лука, апостол Лука и преди ден има. Точно този ден не, ама преди и след. Там има хора, ние ги видяхме. Даровисти, които търсят камъни, където се излъчва енергия. Ама то от такива камъни могат да ги намерят на всекът. Ама повечето там, той е отец на сили, като той е не Георов, а други, кой е Борис Христов. Като викнеш там да пееш, да си Балкана и чувстваш помазание, не има какво да говорим. Те много хора, за съжаление, казват, че отидем един около място. Сега, между другото, чета там за един мусулманин, който е отишъл в Мека, като очаквал, че там ще получи голямо помазание или нещо присъствие. И той каза, бех разочарован. Еми, трябва да ви кажа, че аз бех в Израел, бех на гроба на Голгота, в Витлеем, не получих по-голямо помазание, отколкото е тук. Отколкото тук, защото ние си мислим, че там е място. Верно, там се е родил Исус. Там е бил, там се е броила кръста. Но Господ ме предупреди предварително. Заведе ме в Израел и каза, Никодиме, донеси стена от храма. И той донесе един такъв техен еврейски свещник с храма и като влезна между нас, стана тъмно. Стана тъмно. Значи не очаквайте, че като идете там на гроба, вече там голямо помазание. Добре е това да видиш, добре е да видиш къде се е родил. Утвърждаваш се с вярата. Но там не усетих по-голямо помазание, отколко съм усетил дома в моята кухня, когато на Великден опитах, Господи, защо тия хора стоят около църквите или си отиват след 3 часа и тогава мина такава сила през мен е от главата до петите, от главата до петите и ми отговори, защото те са като двама млади, които не се познават и не знаят, че се обичат и затова като си съберат, не им се иска да се разделят. Още не са се обяснили, че се обичат. Но това, че не искат да се разделят, означава, че те се обичат. И тия хора, които са около църквата, те обичат Исус. За да седи до 3 часа през нощта там, и той още не разбира нищо, не знае нищо от Словото Божие. Но утре ще го прочете и той е готов, защото Господ ги привлича тия хора. А ние ги съдим и викаме, тия хулигани, събрали се тука,
посред нощта около църквите. Господ си знае работа, но това ви казвам, най-голямата сила там съм получил, в кухнята, на леглото, на Великден, когато си легнах. Ей такава, сила ми роле. Така че не е мястото. Не е мястото. А е Духа, Господ е това, който ни изпълва, със сила. Да се изправим. Слава да бъде името ти, Господи, и благодарим и ти, че ни събираш тази вечер около себе си в това осветено място, където се извърши богослужение в Твоето име, където се чете Твоето вечно слово. Помогни ни, Господи, да се държиме за духа на Евангелието, не за буквата. Молим ти за тези, които претендират, че имат големи откровения, че Александър Невски там няма Господ или на друго место го няма, а Господ изпълва цялата Вселена и ти си навсякъде, където двама и трима събрави Твоето име и затова ние вярваме, че ти си тук между нас със Твоя Дух, защото сме събрани в Твоето име. И затова те молим и да ни помилваш, каквото сме ти съгрешили да ни простиш, защото сме немощни човеци. Молим и те с сила отгоре да ни помажеш, да ни изпълниш присъствието си, да ни зарадваш, Господи, с Твоето присъствие, да ни изобличаваш чрез Словото си, да ни насърчаваш, да ни утешаваш и да ни изцеляваш, защото знаеме колко много хора има болни по лицето на целия свят. Молим и те, Господи, простирай ръцете си, изцелявай Твоята църква, освещавай Твоята църква. Молим и те, Господи, премахни ръцепленията и враждата между тия, които се промъкват и се правят на пророци и разтепват тялото ти на парчета и настройват християните едни срещу други. Такива ги изобличавай, Господи, и ги отстранявай, ако трябва, от Твоето присъствие и от църквата ти. Защото ти си казал, Владико, святи и праведни, Отче святи и праведни, желая всички те да бъдат едно, както сме ние с тебе, както ти си в мен и аз съм в тебе, така всички те да бъдат в мен и аз в тях. И затова сега те молим, бъди в нас, помогни ни ние да бъдем в теб, чрез Твоето Слово. И Ти бъди в нас, Господи. Слава да бъде името Ти. Благослови това наше събиране. Помилвай ни и благослови ни и цари ни. Амин. Така, може да си. За тебе имах едно видение преди богослужението, една мобилна сонда, която сондира. На камион. Да. Сондира. Сега, някой ако се чудят защо на някои места се казва Параскева, на някои места се казва Петка. Параскеви на гръцки е петък. И да е ясно, че едното е на гръцки, другото е на български, да не се чудим. Петка и Параскева е едно и също. Преподобна Петка живяла в 11 век. Има няколко случаи за жени, Божии угоднички и Петка по различни времена са живяли. Тази българската е в 11 век живяла. Родителите й са българи. В градчето е Епиват на Мраморно море, Силиврия, между Силиврия и Константинопол. Имало е брат, който е приел монашество, е стигнал до архиерейски сан. Като брат си и тя от ранни години проявява наклонност към монашеския живот, но чува Евангелието, който иска да върви след мене, нек се отрече от себе си, да вземе кръста си и да ме последва. И тези думи на Господ Исус Христос, тя като ги чува, се впечатлява толкова силно, че се замислила да ги изпълни. На излизане от храма съблякла горната си дреха, която била богата,
като богато момиче или момиче на богати родители, подарила на един беден човек. След известно време започнала системно да подарява дрехите си на сиромаси. Родителите й се сърдели, че всички дрехи дава на бедните, но тя ги успокоявала с думите, че така единствено може да живее. Родителите й починали, като останала сама, решила да се раздели с светския начин на живот, раздала си наследеното имущество на бедните и посетила Константинопол, обходила светите места, слушала се в наставленията на ревностни подвижници. По техен съвет се заселила в предградието Ираклий при един храм, който се е наричал Покров Богородичен. Там прекарала в молитви и пост и горещи сълзи 5 години. Изминали тия 5 години, тя тръгнала за Палестина да изпълни отдавнашното си желание да посети гроба Господен. Посетила и други места, където са свързани с живота на Спасителя. След това се заселила в Йорданската пустиня. В тая пустиня тя се подвизавала подобно на Мария Египетска. Чували сте за Мария Египетска? Тъй като самата Мария е била по тия места. Водила като нея равноангелски живот. Тук Петка претърпяла и пек, и студ, и много други незгоди. Хранила се с трева и корени през веднъж в деня. Зъл дух я изкушавал с много различни привидения, и страшни, и съблазнителни, но тя имала Господа за свое прибежище и прекарала там много години, стигнала до старост. И стоейки в молитва и се явява ангел Господен и казва: остави пустинята и се върни в твоето отечество, там трябва да оставиш тялото си на земята, а душата да минеш към Господа. Зарадвала се света Петка, че наближава времето да се раздели с тялото си и с душата си да бъде при своя любим. Минала през Константинопол, посетила храма Света София, Влахенския храм, в който са дрехите на Света Богородица. Тя се молила дълго пред една икона на Света Богородица. Върнала се в Епиват и не заварила никой от своите роднини и познати. Заживяла при един храм Свети Апостоли към храма и се отдала на молитва. Минали години, блажената се молила за своето усъмнотение и както се молила, предала Богу душата си. Христолюбиви пиватски граждани знаели за нея само толкова, че една смирена християнка погребали я вън от града като чужденка. Недалеч от мястото, където преподобната била погребана, се подвизала един човек на стълб. Чували сте за тия стълбници, които, за да не се изкушават да се движат, да ходят по разни места, да се впечатляват от различни хора или сгради, или тържества и други такива неща, живеят на едно място, даже някой, за да застанат по-сериозно. Там явно са имали изкушения, са се връзвали и свериги. Този стълбник, живеейки на това място, където нея се е погребали, какво се случва с него? Умира един моряк някъде наблизо, останало тялото му и никой не го погребва. Той живял така много произволно, не е имал роднини и той самия, но много силно миришал разлагащия се труп и стълбника бил принуден да слезе оттам и да отиде да потърси близките жители на градчето да погребат тялото на нещастния човек. Благочестиви хора тръгнали да копаят гроб и се оказало, че копаят там, където е погребана Света Петка. И в един момент виждат
Нейното тяло не е тленно, не е променено. И оплашили се, хвърлили там моряка и набързо заровили и избягали. Обаче, така, на следващата нощ, един от тия хора, които е бил там, на това място, на име Георги, сънува една девица, цялата в светлина, облечена в царски дрехи, заобиколена от войници. Един от войниците се приближава до Георги, хваща го за ръка и му казва: „Защо презряхте тялото на преподобна Петка Параскева? Изкарайте го от смрадния гроб и го положете в ковчег. Царят, нашия Бог, иска да я прослави на земята.“ Тогава самото момиче, дивната девица, казала на смутения Георги: „Побързай да изкараш мощите оттам, че трудно търпя този смрад. Моята родина е Пиват, където и вие живеете.“ В същата нощ на друга така честива жена, Ефимия, се случва същия сън и тия хора, като се събират, от тези събития целият град разбира какво се е случило. Гроба бива разкопан отново, тялото на Петка е извадено и е поставено по тържествен начин в съборния храм Свети Апостоли в ковчега, който е поръчала самата тя. Чрез тези видения. При светите мощи са станали много събития, които Господ явно е извършил. Слепи са проглеждали, хроми са прохождали, болни от тежки и нелечими болести се оздравяват. Българският цар Иван Насен нарежда мощите да бъдат прехвърлени в столицата Търново. Царът и тогавашният български патриарх Василий, при изтечение на огромно множество народ, тържествено ги посрещат. Мощите се поставят в построения от тях храм преподобна Петка. Така че ще срещнете Петка българска или Петка търновска. Това е същата Петка. Да. В тежките събития на навлизането на турците в България и превземането на столицата в 1393 година, мощите на преподобна Петка биват пренесени в Видин с идеята, тъй като Видин е също престолнина, с идеята после да успеят да си я върнат обратно. Обаче, тъй като и Видин не успява да издържи свободен дълго време, той тогава е бил под властта на Страцимир. 1396-1397 година пада и Видин и мощите биват пренесени в Сърби. Много движение са имали тия мощи. 1521 султана Сюлейман Великолепни превзема и Белград и изпраща мощите на преподобна Петка в Цариград, което е интересно, обаче той тогава вече е имал отношение към вселенското ръководство на църквата и ги предоставя на тогавашния патриарх, който е бил, аз в момента не мога да се сетя в това време, но 1641 година един влашки войвода Йо Василий ги взима, патриаршията ги предава на този погода с идеята, той търси самостоятелност и от тогава, между другото, тези мощи до сега си стоят в град Яш. Знаете това? Там, Молдова, Румъния, да. И сега са там целият румънски народ, и молдовци, и бесарабски българи и българи, разбира се, почитат тази Божия угодница.
И това, ако мислите за Свети Лука, може, може много. Да знаете, Свети Лука се чества на 18-ти година. Следващия път, да. 14-та глава след 26-ти стих. 14-та глава от 26-ти стих, казва Патрик. И като изпяха хвалебна песен, излязоха на Елеонската планина. И каза им Исус, всички вие ще се съблудите поради мене през тая нощ, защото писано е, ще поразя пастира и ще се пръснат овците. Но след възкресението си ще ви изпреваря в Галилея. А Петър му рече, дори всички да се съблазнат, аз обаче не. Исус му казва, истина ти казвам, че днес в тая нощ преди петел дважда да пропее, ти три пъти ще се отречеш от мене. Но той още повече настояваше, ако потреба дори и да умра с тебе, няма да се отрека от тебе, същото казваха и всички. Дохождат в едно село, наречено Гецимани, и той казва на учениците си, посидете тук, докле се помоля. И взима със себе си Петра, Якова и Йоанна и почва да се ужасява и да тъгува. И рече им, душата ми е прескръбна до смърт, останете тук и бъдете будни. И като се бе отдалечи, падна на земята и се молеше да го отмине тоя чаш, ако е възможно. И казваше, Аба Отче, за тебе всичко е възможно, отклони от мене тая чаша, но да бъде не каквото аз искам, а каквото ти. Дохожда и ги намира, че спят. И казва на Петра, Симоне, спиш ли? Не можа ли един час да постоиш буден? Бъдете будни и се молете, за да не паднете в изкушение. Духът е бодър, а плътта е немощна. И пак, като отиде, помоли се и казва същите. И като се върна, намери ги пак да спят, понеже очите им бяха натегнали и не знаеха, що да му отговорят. И дохожда трети път и им казва, спете, прочее, и почивайте, свърши се. Дойде часът, ето Син Човечески се предава в ръцете на грешници. Ставайте да вървим, ето приближи се оня, който ме предава. И този час, докле още той говореше, Юда един от 12-те дохожда, и с него множество народ с ножове и колове, от страна на първосвещениците, книжниците и старейте. А оня, който го предаваше, бе им дал знак, казвайки, когато се луна, то е, хванете го и водете го зорко. И като дойде, веднага се приближи до него и казва, Рави, Рави, и го целуна. И те сложиха ръцете си върху му и го хванаха. А един от ония, които стояха там, извади нож, удари стогата на първосвещеника и му отряза ухото. Тогава Исус продума и им рече, като на разбойник сте излезли с ножове и колове, за да ме хванете. Всеки ден имах с вас в храма и поучавах и ме не хванахте, но да се сбъдне писанието. Тогава всички ученици го оставих и се разбягах. Един момък обитват плащаница, на голо тяло вървеше подира му и войниците го хванаха, но той като остави плащаницата и избяга гол от тях. И доведоха Исуса при първосвещеника, при когото се събраха всички първосвещеници, стара и книжници. Петър го следва отдалече до вътре в двора на първосвещеника и седеше със слугите и се грееше на огън. А първосвещениците и целият Синедрион търсиха свидетелство против Исуса, за да го умъртвят и не намираха. Защото мнозина лъже свидетелстваха против него, ала тия свидетелства не бяха еднакви. И някои станаха и лъже свидетелствах против него, като казваха,
чухме, че той говореше, ще разруши този ръкотворен храм и след три дни ще създаде друг неръкотворен. Но и това тяхно свидетелство не беше еднакво. Тогава първосвещеникът застана посред и попита Исуса, казвайки: «Нищо ли не отговаряш? Какво свидетелство ти е против тебе?» Но той мълчеше и нищо не отговаряше. Първосвещеникът пак го попита и му рече: «Ти ли си Христос, Синът на благословение?» Исус му рече: «Аз съм. И ще видите Сина човечески да седи отдясно на силата и да иде на небесните облаци». Тогава първосвещеникът, като раздра дрехите си, каза: «Каква нужда имаме вече от свидетели? Чухте богохулството как ми се струва, и те всички признаха, че заслужава смърт». И някои почнаха да плюват върху него и да му закриват лицето, да го бият и да му казват: «Проречи!» И слугите му удряха плесници. Когато Петър беше долу на двора, дойде една от слугините на първосвещеника и като видя Петър да се грее, взря се в него и рече: «И ти беше с Исуса Назореца». А той се отрече, като каза: «Не зная, нито разбирам, що говориш». Излезе вън на средния двор и петел пропя. Слугинята, като видя, пак почна да говори на ония, които стояха там: «Този от тях». А той пак се отрече. След малко тия, що стояха там, пак почнаха да говорят на Петра: «Наистина от тях си, защото си галилеец и говорът ти прилича на галилейския». И той почна да поклине и да се кълне: «Не познавам този човек, за когото говорите». Тогава Петел пропя втори път: «Изпомни си, Петър, думите, казани му от Исуса. Преди още Петел дваж да пропее, три пъти ще се отречеш от мен». И като падна на земята, почна да плаче. Амин. Амин. Може да седнете. Тия събития малко преди разпъването на Господ Исус Христос, преди предаването му в тази глава и неговата застъпническа, първосвещеническа молитва в Гецимане, когато той се моли. Апостол Йоан по-продължително разказва за нея. 17 глава от Йоанна, където потта на Исус толкова много се измъчвал, че е станала на кръв и тая капки кръв се капели там на Елеонската планина. Апостолите обаче спеха. Така сме и ние. Исус пита и нас: «Петре, не можеш ли поне един час да постоиш будето с мене?» И ние: «Тодоре, не можеш ли един час? Брат Христо, не можеш ли един час тая нощ да постоиш будето с мене?» И ние: «Не можем». И ние си легаме, спи, помолиме се 10-15 минути и вика става хрущенски се моли. Ако искаме да имаме успешен живот, да бъдем с Исус и Той да бъде с нас, трябва по време да заставаме с Него на молитва. Сега има модерни учители, които казват, че няма нужда да се молим, Исус е в нас, ние сме в Него, където и да отиваме, Той е с нас, няма нужда да се молим. Ама не е така. Не може където и да отидем. Може да отидем, дето Исус го няма там. Е сега и се обади една сестра от Стара Загора и казва, тя има проблеми, ние ходихме там, пак ни кани да отидем с Димчо. Нейната дъщеря е полна шизофрения, много мила душичка, лебяна, има малко момиченце. И ние се молихме тук и имаше три видения за нея. Едното беше, че от горния етаж пада някаква черна течност, като смола, нещо върху нея.
А на горен етаж е една евангелска църква, където проповядва жена. След това имаше второ видение за слама и сено. Т.е. сламата и сеното са приказките, а делата са житото. Имаше трето видение, аз не си спомням кое беше, и продължихме да се молим за тази жена. И тя се обади и казва, Господ ти е казал, излез от тая църква. Тя е казала на пастира, той е казал, не можеш да излезеш, защото ти имаш договор с мене, че трябва да чистиш църквата, но и също за пастира. И тя му казва, набери си друга чистачка, аз излизам. Защо е, не знам. Но една от причината е, че на вона е жена. Излезе. На времето, когато отидах на 50-та църква и казах на пастир Зарев, предлагате едни пари, не ги пипете, защото чрез тия пари ще влезе зло в църква. Той ми извика там на първия ред, седнахме, повтори го. Викам, 100 пъти мога да ти повтори. Предлагате едни пари, не пипете тия пари, чрез тия пари ще влезе зло в църква. Добре. Верно. Ти откъде знаеш за тия пари? Викам, не знам за никакви пари, бе. Обаче те вземаха парите, влезна злото, набутаха в затвора тия, дето са взимали от тия пари, между като и Георги, брат Тодоров, Георги Тодоров, Варненската църква и оттам го изкарах умрял. И тогава ми извикаха да ме съветват в църква. Че когато имам откровение или сън, или видение, първо трябва да го дойда да го кажа на пастирите и тогава да го казвам на хората. Защото аз го казах и пред хората. Да има цензура. Да има цензура. Обаче, нали, там стана така, че имаше един пастир от провинцията, пастир Гочаров, той казва, трябва да ти обясним нещо. Виденията, откровенията, сънищата са за Стария Завет. И аз казвам, към Стар Завет, на Йосиф, да не е от Стария Завет. Йосиф е лице, страхувай да вземеш жената, наченото той от Святия Дух. Взимай детето и жената и беги в Египет. Трети път, върни се от Египет, защото тия, които търсиха душата на детето, измряха. Това е Стария Завет. Това вика Стария Завет. Новия Завет започва от Фарисеите. Викам, добре, щом започва от Фарисеите, апостол Петър вижда едно видение и чува глас. Петре, заклони я. Никога Господи, защото нищо ли чисто не е влизало в устата. Това, което Бог е очистил, да не чисто, да не чисто. А това означаваше дома на Корнили. И апостол Павел вижда един македонец, дойди да ни помогнеш. И апостол Ян вига цялото откровение. И тогава той се ядоса и вика, бе ти за да не се мислиш за апостол, бе ти за къв се мислиш? Викам, аз те знам за къв се мислиш. Ще ти забраним тук да идваш на църква. И аз малко така, ти трябваш, али трима пастири бяха там. Ами викам, писали сте на вратата ход свободен. Като напишете ход за християни забранен, няма да дърви. Те се ядосаха още, няма, че ти забраним. И накрая вече си тръгвам аз. Казвам, добре, да идвам и на църква. Ще идваш, но ще мълчиш. И като тръгнах по коридора, чух властен глас. Излез от тук. Излез от тук. И знаете ли какво стана? Черни почина, заре го свалих от давона. Тия, които ме съветваха. Така че може да дойде момент, аз те казвам, че сега Исус Христос го няма на Батчо Киро. Той е там. Той е на всеко място. Но като ти каже, некои излез от тук и излиза. Защото така иска Господ. Така иска Господ. Излез от тук. Но след това пак съм ходил там, нали? Но до този момент напуснах и излезнах. Затова не винаги
му угодно на Господ да бъдем и тук или там. Затова трябва да се молим и Господа и тук ли ми е мястото. И тая сестра сега ще се молим и за нея. Господ да я защити, защото има проблеми тая жена. Не може да пази равновесие, нещо става с тея, има нападения. И тия откровения, които се дават тук на Панчо, на другите, не са случайни. Отгоре, над тях е църквата, някаква църква Спасител ли, Месия ли, Месия ли, който за тази църква проповядва една мила другарка, сестра. Докато Господ казва, забранявам чрез устата на апостол Павел, чрез писмото, забранявам на жена да получава в църква. Това е, така го пише. И сега ние да го нагласиме, ама не, той казал да не шуми в църквата, да пази тишина. Е, точно така е. Забранява на жена да получава в църквата. Жените ми в църквата да мълчат. Ако нещо не им е ясно, да питат мъжете си у дома. Да питат мъжете си у дома. Това е Божие слово. Я не мога да го изтриме от Библията сега, защото там някоя жена искала да бъде пастирка или да бъде папеса или да знам каква. Но ето виждате резултата, че е много лошо. Значи нейният мъж е дякон тая църква, дъщеря има проблем, сина има проблем, майка й, ето виждате, че когато си съглати с една такава неправда, проблемите идват, защото Господ се търпва от това. И затова и съветвам, там където на амбоните стоят жени и проповядват, не ви е място там. Идете там, където проповядват мъже. Нямам нищо против жените, да не мисля, че съм женобразен, защото около Исус беха все жени. Мария Магдалина, Соломия, Мария Йосифова. Няколко Марии. Няколко, имам 4-5 Марии. Все жени беха около него. Соломия и така да. И те го следваха и му беха верни. И го служиха. Но не проповядвах, не беха застанали на болите и не е свещено действие. Това е Словото Божие, не е мнението на Петър Велев, защото нашето мнение няма никакво значение. Не знам за кой ставаше в събота, ама моето мнение, брат Ковичър каза, ама моето мнение е друго. Но твоето мнение си е за тебе. На планетата живеят 2 милиарда и 200 милиона християни. Това го отчитат официално. 2 милиарда и 200 милиона. И има 2 милиарда и 200 милиона мнения. И ние не можем да се съобразяваме с тия мнения. Аз се съобразяваме с това мнение, което е тук записано в вечната книга Библията. Това е Божието мнение. Ние може да си имаш мнение, няма значение, може да си кажеш мнението. Той е въпрос, това не е забранено. И си вързан. Но не го налагай на другите. Не го налагай мнението си. Защото налагаш ли го, те си, ти се опитваш да контролираш, а този контрол ще си получиш заплатата за такъв контрол. И какъв е този дух, който контролира? Ми духа на Антихриста. Исус контролираше ли някой? Не. Той говореше и казва, който е жаден да дойде да пие. Говори, проповядва и си продължава. Който вярва, докосва се, драго получава и царе. Той не насилва хората, не им казва. Не, аз ти заповядам тук, ти ще слушаш, какво ти говоря. Както ние го правим. Нали? Нека ме чуе той брат редовно и слуша от Варна, но с нощи ми се обади, говорихме половин час и после ми бърна главата и още една сестра половин час и сестра ми и стана един час и половина и после като легнах и почи главата и не мога да спа. Той нареждал на майка си и баща си в неделя на църква. Къде сте тръгнали на вилата? В неделя на църкви. Към нямаш право да получи да говориш на баща ти. Кой си ти да командваш? Ама не, те са християни. Моят дядо беше пастир. Нали? Те са там от църквата да са се родили.
Имат свободна воля, бе, уче. Немаш право да командваш баща си и майка. Оттам си ти проблем. А се мислиш за много духовен. Защото си, винаги си в църква. И покато си в църква, като се опочиш на баща ти и майка ти, какво правиш? Нарушаваш Божията заповед. И оттам имаш проблеми. Не, аз искам да дойда да говорим. Ела да говорим, аз ти кажа също. Друго не мога да кажа. И това не е само той. Имаме такива сестри, които от време на време имат нападение. Обаждат. Имам нападение. Откъде дойде? От майка ми. Защо дойде от майка? Защото майка ми не разбира. Тя казва, че в Исусовите рани ние сме изцерени и не трябва да сме болни. Ема викам, тя цитира един стих от Библията, само че трябва да цитира и предния. Предния. Ама нали има толкова болни? Ви има. Има, защото не живеят духовен живот. Предния стих казва, ако живееме духовен живот, а не плътски, тогава кръвта на Сина му Исуса Христа ни очиства от всеки грях и неговите рани сме и целени. Но ако живееме плътски живот, живееме светски живот, не се отнася за нас. Защото масово по църквите се говори. Бог и царява безусловно. Той и царява, ако вярваш, че кръвта му те очиства от всеки грех и в неговите рани ти си изцерен. И ти, защо си болен? Ти трябва да си изцерен. Е да, ама пълно и с болни хора. Защо не си изцерен? Защото живеят плътски живот. Защото не живеят духовни. Духовният живот трябва да бъде човека воден от Божия. И като го кажеш, тук нямаш работа той да се съгласи и да не стъпа там. Не можеш да отидеш на рок-концерт, специално млади. И гледах един филм, американски музиковеди, върват с едни негри от църкви. И в някоя църква се свири нещо. И като свират, леко се вмъква думите християнски, а мелодията светска. Африканска. И това негър им казва. Тая мелодия се употребява в Африка при черна магия. Тая мелодия се употребява при черна магия. Когато се прави? Когато прави черна магия, същата мелодия. И същата мелодия в църквата. Свират, тупат. Не отивайте там. Там се прославя Сатана. И аз ви казвам, едни сестри отидаха, тръгнаха на дискотеки. Сега са психично болни. Или получават и церене. А те беха в църквата. Беха искрени душички. Беха верни, искрени. Отидаха там малко да се поразсеят, да се развлечат и сега не мога правя. Натовариха се там с тия дяволи, където се нямате работа там. Ама Елвис Пресли е славил Бога. Той е славил Бога, а след това е почал да слави дявол. Той е отстъпил, той е отстъпник. Нема що да го величаем. Ама телевизията го величая. Ама величая го това радиото. Нека го величаят. Аз ви казвам, не го величайте. Величайте Господ. Величайте Господ. И така трябва да стоиме на молитва поне един час. Даже брат Цецо на времето покойно и казваше. Тия дето говорят за десятъци, дават ли от времето си десятък? Десятък от времето. За 24 часа десятъка колко е? 2 часа и 40 минути. Давате ли 2 часа на ден на Бога? Не даваме, но може да бъдем и с Него. И когато говореше, дойдоха, Юда беше казал, когато целуна, и четиримата евангелисти описват този случай, и той, който взема ножа и отсече ухото, е апостол Петър, защото
на друго место Господ му казва: Петре, сложи ножа в ножицата, защото който се хваща за ножа, от нож ще погине. И това е чудото, което Исус направи малко, за да го заведат на кръста. Взема отрезаното ухо и го залепи на ухото на слугата на първосвещеника, който се казва Малх. Името му, щом го има в Библията, това е действителен случай. И като го уловиха, почнаха, той ги попита: като разбойник ли сте излезли? Всеки ден проповядвах, не ме хванахте. Защо? Защото не беше дошъл часа ми, сега е вашия час. И всички ученици се разбягаха. Ние знаем за Петър, че се е отрекал, ама всички тия, които са избягали, какво са направили? Дезертирали са. Войниците от фронта, които бягат, се наричат дезертьори. Всички апостоли са станали дезертьори. Такава е силата на плътта. Такава е силата. Ако не си изпълнен с Божия дух и разчиташ на себе си, и това Бог го допусна, за да види Петър колко е велик. Защото аз това ще направя, аз ще ида с тебе, ще умра за тебе, тъмница. Нали, ние някой път прекараме велики работи, защото Господ не е допуснал да се отдръпне малко от нас и да почне да ни обработва лукави и тогава ще видим какво представлява. И затова не трябва никого да съдиме, за това, че некой е отстъпил, за това, че ето, апостолите, всички са разбягали. Но когато Божия дух е в тебе, тогава нещата са по-различни. Същия Петър, който се отрече, на Петдесетница започва да проповяда и казва: Той е Христос, когато вие предадохте, вие го убихте. Същия Петър, при същия човек, е съвсем друг, защото Божия дух вече е в него. Страха го няма. Страха го няма. Много хора ни канат и ни викат да се молиме, че ги мъчи дух на страх. А този дух на страх е, че Исус го няма там. Духа на страх е окултен. Нещо сте направили, за да ви е страх, да треперете без причина страх. Значи има причина. И обикновено тая причина е окултен грах и той окултен грах довежда такъв окултен дух, и който почва да те плаши и да те преследва. И така учениците се отклониха, но слава на Бога, че Господ ги събра отново след Възкресението. Той им каза, че ще ги изпревари в Галилея, но те не чуваха. Тогава бяха им запушени ушите и не чуваха. И първосвещениците търсеха повод, за да го обвиняват. Но свидетелствата против него не бяха еднакви. Не бяха еднакви, един свидетелство едно, другия свидетелство друго. Аз съм чул от майор Николов от Държавна сигурност, казва: пиша доноси против тебе, но доносите не са съгласни. Точно това, не са еднакви. Единия пише за тебе, че си един какъв си, другия пише точно обратно. И аз не мога да знам истината. Искам да знам истината. И аз му отговорих: не можеш да знаеш истината. Е, как е? Но не можеш. Защо? Защото вярваш на лъжата. Повярвай ни истината и тогава ще научиш истината. Ти сега вярваш на лъжата, че няма Бог, че аз съм американски шпион или не знам какъв там, дето пишат по тия доносниците или болшевишки агент. Ето, това са писали. Един пише, че аз съм американски шпион. Друг писал, че съм болшевишки агент.
Разбирате ли какво са? И това идва и не може да я узнаеш истината. А истината ще узнаеш, когато приемеш истината. А тази истина е Исус. Аз съм пътя, истината и живота. И те искат да знаят истината. Първосвещеници ти разпитват. И свидетелствата едно на друго си противоречат. И некои пък, за да нагласат истината, лъже свидетелстват. А тия, които лъже свидетелстват, горко им. Защото знаете какво става. Можеш да се обзаложиш, че лъже свидетел няма да остане ненаказан. И вие видяхте какво стана с тия, които лъже свидетелстваха срещу мен. Замираха се. Едната каза, че съм ѝ откраднал нотариалния акт, си отиде. Другата излага, че ми е дала злато, сребро и долари, излага и тя си да. Не може да се лъжи. Не може. И дай Боже да се при Бога. Сега аз, сестра Марта, имах сън, че е жива. Нали, виж, влизам в едно помещение и я виждам нея и викам, а! Сестра Марта жива. Жива ли си, бе? Жива си. Значи сестра Марта е спасена. Но за тия другите две, дето ви казват, не знам. Дай Боже и те да се спасе. Но и сестра Марта, и тя излага, и си отиде. Норчето беше се пазарила да ходи всеки ден да им чисти, да им пазарува срещу 5 лева надница на ден. И след като тя ходи, ходи известно време, чистеше, пазаруваше, не знам кой, и накрая сестра Марта е казала, мен Святия Дух е казал, че ти пари няма да ни вземеш. Тая сестра е безработна, не работи, няма откъде, няма да ни вземеш. Е, щом Святия Дух е казал, не ми трябва парите. И оп, замина си сестра Марта. Не може да се говори от името на Святия Дух. Не си дават сметка да хората какво говорят. Святия Дух ми каза, нали, такива случаи, че трябва да се ожениш за мен, че трябва да се омъжиш за мен. Никакъв Святия Дух не ти е казал. И после тия семейства се разбиват и се разрушават. А тя си го фантазира, че трябва да бъде така, и Святия Дух ми каза. Една сестра идва и вика, и Господ ми каза, че трябва да се ожени за мен. Как ти каза, бе си? Бе сънувах сън, че ме заведе вика на Витушка в един магазин за такива булчени рокли и там ме облекваха като булка. Еми вика, аз съм ти завел да те облечат като булка на Исус Христос, а не на мене. Ти си стала булка на Исус. Леле, аз мисля, че трябва да се ожена за теб. Ами мислиш, ама не е така. И е такива откровения си ги фантазират. И какво става сега с първосвещениците? Няма. Не могат да го обвинят. Не могат да намерят свидетелство. И тогава първосвещеника става и директно го пита. Ти ли си Исус? И той какво отговори? Аз съм. И ще видите Сина човечески да седи отдясно на силата и да иде на небесните облаци. Според Моисеевия закон това е достатъчно, за да бъде убит някой, който се прави на Бог. На Бог той се прави на Божи Син. Но аз имах видение откровени, че той е Исус е точно там. Той стои отдясната страна на Бог Отец. Той е там. Той е там. Седи според символа на вяра. Но аз видях, че стои. И този дякон Стефан също свидетелства, видях Исус да стои отдясно на сила. Защо стои? Защото свидетелства за дякон Стефан. Ето, той човек умира заради мен. Свидетелства, за да бъде прията душата на дякон Стефан между светиите. И това
негово пророчество се изпълни, след като той се възнесе и ангела каза, възнеси се и седна от дясно на Бога. И ние го казваме в символа на вярата. Тогава правосвещеникът раздра дрехите си, а кой пророк казваше? Йоел. Пророк Йоел казва, не си раздирайте дрехите, а сърцата си, за да се доближите до мен. Но те имаха такъв обичай да си късат дрехите, правосвещениците. Чухте ли богохулството? И те отговориха, да, заслужава смърт. Другите казаха, заслужава смърт. Имаше един равин, казваше си Данаил. Той посети Елизатната църква на времето. И аз чух устата му, той се печи на вола и каза, заминавам за Израел. Ако много говоря, всичко ще забравите. Аз ще ви кажа едно изречение и се надявам да го помните цял живот и аз помня това изречение. И той каза, винаги и навсякъде с Господа вървете и той ще ви благослави. И каза, то вижда, заминавам на Израел. И този човек предизвика процес срещу Господ Исус Христос и покани в Израел 11 най-известни прависти от целия свят. От Америка, Франция, Англия, тогавашния Съветски съюз имаше представител и един евреин също. И започнаха този процес срещу Исус. Да го възстановят, да докажат дали Исус наистина е заслужава смърт. И 10 от тия съди казват, че Исус не е заслужавал смърт за това, че е казал аз съм Христос. Сега, заслужава ли си някой да отиде самият и да каже аз съм Мохамед и те да му отрежат главата? Дори и така да. Но един от съдиите, и той е еврей, го осъжда на смърт. Али той явява, че... Това беше реабилитация на Господ Исус Христос предизвика този равин. Той образува в Израел 30 евангелски църкви. След като заминат в Израел. Повярва тук, чу с ушите си Цонка. Сестра Цонка, не тая Цонка, да говори, да пее на някакъв език. Той отива при нея, пита, какво образование имаш? Основно. Къде си учила този език? Никъде. Знаеш ли този език? Като не знам. А сестра Кина, тя пък имаше дар да тълкува, тя пък тълкува това, което Цонка говори. Той отива при нея и казва, ти, откъде знаеш това, което тя вика? Аз нищо не знам. На мене ми се дава отгоре, ми се дава какво означава това, което тя говори. Той се очудва, тогава имаше един брат Трайчо, той беше тогава на възраст, и той отива при него и му казва, ето тук пише пророк Иса, пророк Йоел и с други езици ще говоря на този народ и той пак няма да послуша. И сега се говори с други езици и пак народа не слуша. Пак се искаме да слушаме. И така този човек повярва и той беше казал, нали, че езика, който Цонка Христова говори, е мъртъв, не се говори никъде. Но равините го изучават. Равините го изучават и то Господ дава точно на този език да говори, да той равин да разбере, че тая жена четвърто отделение, нали, образование не може да го знае той. А той се е заинтересувал. И такива случаи има, където наистина Господ си върши работата, независимо дали ние
приемаме или отвърляме това, няма никакво значение. И така Исус е реабилитиран от тия 10, но въпреки това трябваше да се изпълнат писанията, за да умре той за народа. И така осъдиха го на смърт. Това време Петър се грее на догъня. Той е Петър, който беше толкова смел, се оплаши от една слугиня, разтрепера се, не знам какво говориш. Втори път, трети път и Петър два пъти пропя. И тогава Петър излезна вънка, падна, започна да плаче и разбра колко е немощна плътта. Колко сме немощни без Бога. Без Бога сме ако имате нещо по-прочетеното, допълнително да разискваме, да говорим. Това, че му сложиха ръце, различните евангелисти разказват този случай по различен начин. Но аз съм сигурен, че ако това ние сме били, някои от нас тук и сме били там свидетели и щехме да го опишем, също щехме да го опишем по различен начин. Щяхме да го опишеме, това не е означава, че всички по един и същи начин виждаме нещата. И с това Господ иска да си бъдеме различни. Той не иска да бъдеме като лампени, шишета еднакво. Той иска да сме различни, но да вярваме в Него. Както в една градина нема само рози, нали? Тия гледат там, че пишат, търсят градинари в царските там враня. Търсят градинари. Тия градинари знаят много цветя. Най-различни, не само едно цвете. Така и ние сме различни, но да бъдем в градината на Господ, а не сме в градината на противника. Малко преди Втората световна война над Варшава се появява един бял кръст, който го вижда цялото население на Варшава. И поляците се радват, че това е големо благословение на Варшава. Обаче, аз съм една такава брошурка, чета, където е снимано, всичко това е снимано. Обаче автора, християни казват, те не знаеха, че това е предупреждение за страдание. За страдание. И когато ние се молим и някой от нас ще види тук кръст, страдание. Защо? Не знам. Защо? Не знам. Ама ние християните не трябва да страдаме. Ами не е верно. Ама ние не трябва да боледуваме. Ами и това не е верно. Апостол Тимотей, апостол Павел му казва, поради честите ти стомашни заболявания, пий по-малко вино. Не само вода, а и малко вино. Ако на нас ни каже някой, на мене някой да пие вино, или аз ми казвам, пийте по-малко вино, о, това Петър ме е пропадал там да се напиват и да пият вино. Не всичко знаеме. Не може да знаем всичко. Отчасти знаем, отчасти пророкуваме. Но, брат Иване, трябва да ти кажа, че това не са извънземни, не са те заредили с енергия и по-добре да го приемеш, че това е някакво видение, което не е. Ти си бил на църква вечерта. Аз бех цял ден бех на молитва. Цял ден бех на молитва на Витоша. А, на Витоша. И съм съгласен с тебе, дето казваш, че това е едно предупреждение за България, че ще ги постигне някакво зло. Някакво зло. Защото не ходят по Бога, а ходят по дявола. Защо? Какво значи червената звезда? Ищар. Българският народ се занимава с магиосничество.
по църквите има магиос. В църквите има магиос. Ние сме свидетели за свещеник магиосник. Аз пак се отклонявам в тия магиосници, ама трябва да говоря. Една сестра Тома от Самов ми казва, бе харесал един много висок, строен, хубав мъж и казах, ще се ожена за това, таквото ще да става. Отивам при магиосници, като направят техна магия, те правят магия, но нищо не се получава. И те му казват, те и казват, магиосници, най-големият магиосник в Самоков е Ходжата. Отивам при Ходжата, той ще направи магия, ти се ожена. Отивам при него, той казва, добре, Чоджо, само че за тази работа трябва една жълтица. Тя носи една жълтица, прави магията, жени се за него, но нема деца. Отива пак при Боже. Нема деца, направи магия да забременея. Добре, Чоджо му го трябва, още една жълтица. Носи още една жълтица и наистина забременява. Обаче ражда психично болно дете, които ги бие, които троши всичко, те се развеждат и питах там от само хората, какво стана с Ходжата? Умря на границата долу, на турската граница. Шепичарите го манаха с една торба с жълтици. Обаче не всички ходжи са магиосници, защото има и свещеници магиосници. Ние с Димчо влизаме в една сладкарница, Орландовци. И седнахме до един свещеник, той седи там. Един човек вика, имам да ти задам един въпрос. Верно ли, че се занимава с магиосници? Той казва, да, вярно. И аз му цитирам. Да се реанимира такъв, който прекарва синовете или дъщерите си през огън, варарач, гледач, записвач на мъртви, магиосни, защото всички те са гнусни пред лицето на Бог. Той се ядоса, ядоса се и казва, не го цитираш точно и ти нямаш право да ми правиш на мен забележка. Аз съм свещеник, ти нямаш право да ми правиш забележка. Обаче, има някъде, не си спомням къде е Орчел, някакъв светия, свети, да не се лъжа, Димитър ли беше, Милош, второто му е Милош, който казва, свещеник, който се занимава с магиосничество, трябва да се изхвърли от църква. Трябва да се изключи, защото от служител на Бога той е преминал в служител на Сатаната. Това е истина. И какво става? Ние си тръгнахме, той не годуваше. Там искаше да ни черпи нещо, ние старахме и си тръгнахме. Тогава Димчо ми каза, че познава дъщеря му. Дъщеря му го е завела, той е бил свещеник в Обрадовци, у дома, стаята на баща му, когато го е реви, виж тук. Змии, гущери, кожи, змии, това са му атрибути, ти вика с тях правим дни. Много, може би десетина дни, след нашия разговор, Любослав магиосникът внезапно тече. Има ли предупреждение? Така че не всички ходжи са магиосници, а не всички свещеници са. Но трябва да знаете, че ги има. Има ги и в църквите. Окултисти, магиосници, какви ли не? Кажи, брат, ти. Колега Мартар пита за словото. 71 стих. Има там две думи, които апостол Петър използва. Едната е, прочети ли как е при тебе, защото аз чета тук една стара друга Библия. 71 стих. Предпоследния. Започна да проклина и да се кълне. При мен пише, брат, ви, брат, Петър, знам какво пише. Еми, заклевам се, че... Не, какво пише точно при тебе? Да. При тебе какво пише?
Еми точно пише. И той почна да проклине и да се кълне. Не познавам този човек, за когото говорите. И ти ли е ясно какво става? Не, и да се кълне. Ебе, той се кълне и казва, заклевам се в името на живия Бог, не познавам жената. И когато тя му казва, че е такъв, той пък тогава почне да я кълне. Започна да проклина. В смисъл това вече, това е излича проклятие срещу някои хора. Така го разбирам, нали? Не. Мога да бъркам. Проклятие и след това да се кълне, да се зарича, че не познавам. Ама първо проклина. Това е много интересно. Той е ученик Христов. Абе... Тихо, моля. Тишина. Кълне се, за себе си иска да каже, проклина. А, за проклина. Не е вярно. Кълне се, това, което говориш. Не е вярно. Като не е говори, не е вярно, това значи лъжа. Това е лъжи свидет. То, че се отрича ли че проклина ми се струва, че това като ме може да бърка, пак повтарям, че проклина тия, които го обвиняват, а пък след това се кълне, че не е така. Така го разбирам, да не бърка нещо. Е, то не пише точно, че е проклял тия, дето го... Дето казва, че е такъв, нали, проклети да сте. Защото има хора, които кълнат без да са магиосници, изричат проклятие. Е, не вярвам, апостол Петър да е клел там. И аз това ми е чудно. Аз това знам. Еми така е написано, ама апостола казва, не се бащайте за буквата. Е, да, той... Самата буква ще ви отведе, дето не трябва. Аз не вярвам, че апостол Павел е казал, проклети да сте, всички тук, кажи, брат. Извинявай, 51 стих, ако може. 51. 51 стих и след. 51. Да, малко с екрана на мен. А, да. Какво е, бе? Интересно е това. 51. Да. А, това е трети. Един момък, бит с платнище, на голо тяло вървеше подире му и войниците го хванаха. Той като остави платнището и избяга гол от тях. Какво значи това? На първ поглед няма нищо общо с този текст, с другия текст. Да. Обаче е хубаво да четеме много натрупания материал от хора, които тълкуват това. Да. И ако имаш да... аз просто се опитвам да кажа... Кажи. Всеки може да стане и да каже. Е, че това е самия евангелист Марк. Той пише, като подпис слага това. Между другото, това е традиция в древните писания. Някъде се споменава всеки като свой подпис слага нещо за себе си, но понеже са смирени хора, те не си казват, не казва а там бях аз или даже името си не споменава. Забележете и че Йоан пише ученика, който Дали, Господ обичаше. Това е подписа на Марк. В трето лице. Да. Марк е бил този, този, който е избягал. И с, тук с препаска, разбира се, не е съвсем гол, но с препаската и с платнището и се отървава като те го хващат за платнището и той го... А защо са искали да го хванат? Защото е бил там. Заедно с Исус Христос. Заедно с Исус Христос. Каза, който целува, не го хванят. Ама той е вървел сред. Той е вървел сред тях. Тях е бил с Петър. А друга ръка ми казва, другите ги оставете, аз съм. Другите ги оставете, не им правите нищо. Хубаво, а те са искали, той за това пророкува, че всички ще се разбягат. Те се разбягат, защото и тях потръгват за това. Аз искали се да хвана. Той е от учениците. Ама той не е от учениците. От учениците. Ама от 70-те. От 70-те. Не от 12-те, от 70-те. Да. Защото той е доста по-млад от Петър и от... По-млад? И от това, Лука и Марк са им от 70-те ученици. Аз някъде погрешка мисля, че това е Иоанн Богослов, а Марк... Не, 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 Марк... Я забудам по-вършва
известно. Значи, ето, брата, значи нека не го пишат, че е Свети Вава. Не, не споря, само казвам. Казвам го, защото на много места ще ви цитирам. Свети Вава Златоуста и Виния, има няколко такива от това време тълкователи, които си го казвам. Представям да че така се на разговора. Понеже аз на къде и брата сме прочели... По същия начин, който я пише. Апостол Иоанн пише в Йоанновото по същия начин. Да, по същия начин за себе си пише. За себе си пише, без да казва, че е той. И това е характерно много по-късно. Например, Константин Преславски, който никой не говори за него, но той е един от тия като Климент Охридски. Само че той остава в Преслав, а Климент го изпращат в Охрид. Това са два центъра, книжовни в това време, когато тръгва християнството и писмеността в България. И той се подписва пък като всяко начало на ред е с неговото име. И започва така, писано от Константин свещеник или поп надолу. Всеки ред прави една буква и това му е подписа. Акроним се казва. Това са древни и Свети Климент Охридски нарича азбуката, която всъщност, която пишем в момента. Почти също те нарича кирилица, не нарича климентилица. За Йоан. Обаче тук... Този ученикът, който свидетелства тия неща и ги написа. И знаем, че свидетелството му е истинско. Той знае, че е истинско, защото той го е писал. Ако е чел някой. По същия начин, но не пише, аз съм Йоан. Така, вие си продължете разговор. Свършихме, брате. Добре. Аз мога ли да попитам? Говорим се с Тетяна, и аз ме интересува. Нали в събота ти каза, за кваса и хляб, че дават някои свещеници кваса и хляб. А то трябва без кваса и хляб да се дава. И нали говори, че всички, дори ако не съм точно чула тази дума, че почти всички православни църкви дават Господна вечера с квасен хляб. Едва сега тези, които взимат квасен хляб там, какво става, като не трябва да взимат квасен хляб? Е, не трябва, ама те не знаят. Те не са наясно. И първа евангелия... Ма не са само те. Баптистката църква, тази... Конгрешанската църква на Коричев също спаса и хляб. Сега Баптистката църква са гласували. Дали да бъде квасен, дали да бъде безквасен. А не може да гласува. Така им е наредено също. Съжалявам, че загубих това списание. От православен свещеник беше написано, хляба на Евхаристията трябва да бъде безквасен. Но няма кой да му обърне внимание. Наредено отгоре от партията, ще бъде квасен и край. И се оправдава, че от времето на Йоан Дамаскин било тръгнало търгаси. Те си намират оправдане. Сега оправдават се. Сега знаете, нали, днеска чух там за руския патриарх. Ще отговарят тия, които разделят сега руската и украинската. Ще отговарят и латвийската. Те минават към Вселенската църква. Отделят се от руската и минават към Вселенската. И правилно е. Дали? Правилно е да бъдат към Вселенската. Българската да бъде към Вселенската. Не да бъде към руската или китайската или германската. Ама руската иска да стане Вселенската. И тя става. Да, иска, ама не може. Ето, остават само две. Руска и белоруска. Те си остават две. А може би и са. А виновни са тия, които не разделиха. И кои ги разделиха? И те ги разтесърте. И останете си във Вселенската. Ама той Вселенския патриарх не бил добър и не знае. Ами къв ще да е? Той патриарх си отиде, ще дойде друг. Разбирате ли какво става? И затова не се пащайте на тия въдица и да се настройвате сега, нали, че ето нашите направиха, къде беше в събор в Малта? Не, в Крит беше, той е в Крит. В Крит, той е в Крит. Вселенски събор. Вселенски събор. И отидаха само руснаците и българи.
И защо? И сърби. А, и сърби. Ама сърбите им е заповядал. Сърби, да. Той е руски. Е руски. Защото те са по-близки. И защо? А не е вселенски сърб. Всички трябва. Не, ние другите не ги признават. Е, от целия свят са се събрали и сега са сърби, българи и руснаци са истинските. Уния са фалшиви. Ми не става. Всеки си отговаря. Но ние не трябва да вземем страна сега, понеже са ми приятели руснаците и аз да кажа, ето руснаците са прави, не трябваше, а тук българската църква се раздели на две. Едни ги искаха да участват, други не искаха да участват. Ето го разправим. Къде е? Айде, ето, какво ще стане като идат там и участват на този събор? Какво престъпление ще стане, като отидат и участват на събора на всички православни църкви от света? Какво престъпление ще стане? Нищо. Ще го бойкотирам и нега да бъде. Е, като го бойкотирам за ваша сметка. И аз съм уверен, че много свещеници, богослови, клирици са искали да. Имаше и такива изказвания. Както и по въпрос с македонската църква. Ето и с македонската. Дали да бъде дъщерна на българската или да не бъде. И като им свирнаха от Москва и тия нашите се дръпнаха. Кото кажа? Ама сега ще си бъдат самостоятелни. Брат Петре, ме ми интересува словото по този въпрос. Не съм срещал какво говори по този. Кой въпрос? Това, което говорите в момента. Въпроса на църква. Ами, в събота говорихме, брат Христо. Всички евангелисти говорят, че хлеба е безквасен. Настала картина безквасни хлеба. Е сега, некои патриарх, московски или български, сърбски, казва, а не. Ето, ние отидахме с Лазар при свещениците във света Тройца и ги питам, защо причеставате хората с квасен хляб. Защо услужвате квасен хляб? И те ни отговори, за да не бъде като евреите. Какво като евреите? Евреите празнуват Пасхата само с брашно и вода. Исус е ял същото. Исус е ял същото, ама след това е установено по-добре да е с квасен. А защо да е по-добре да е с квасен? Питам конкретно. Защото е по-лесно, купуваме вика един хляб от това. Нарезваме го на парченца и готове. А защо във малки чаши, като Исус каза цялата чаша? Ами защото вика е по-хигиенично. Нали има грипни епидемии, има. А вие в какъв бог вярвате? И в грипа ли вярвате, или в гостът вярвате? И какво правят това? Е тая, как се казва там на Марето, приятел? Тя ми е чаша. В мивката и са останали капки от кръвта и там мие всичко и в мивката. Там не е място. Православната църква има в алтара един отвор. И когато се мие чашата, водата се изсипа долу до тия земята. Да не се тъпче. Да не се тъпче. А те мие чашите и айде в канал. И също правят и перицати. За да се опазат, да не се заразат от грип. И какъв грип? Ето, чухме ние в Александър Невски, аз го чух, свещеника каза, не се страхувайте, че се заразим. След като свърши причастието, ние се събираме свещени, това, което остава, го изпиваме. Изпиваме всички грипни бактерии, които ще ви издраве. Нищо не бива да бъде изхвърлен. И нищо не трябва да се изхвърля. Обаче, те ги е страх да не се разболеят и се разболяват. Ето. Разболяват се и казват, дали ни фане грип. Това ли е плътското мислене? Нали, казва ми нещо, което този брат Стоил е свидетел. Той беше ученик в семинарията. Казва на едно Рождество Христово, нали, всички ученици се причистяват. Само един мой приятел дойде и ми каза, Стоил е. И го знаеш, нали? Да, той почина. А? Той почина. Ей, аз го пиша да се молим. Почина. От кой е починал? Ами от
Той имаше такава паркинсон. Да, паркинсон. Вече е дома легло. Жена му би казва. А, жена. Царство му небесно. И Стоил казва. Един мой приятел, семинарът ти казва, Стоил, сега е грипна епидемия, аз няма страх ме да пия от същата лъжичка, от която и другите. И казва, всички се причастихме с изключение, и той го знаеш, казваше го и освен него, след няколко дни, това момче се разболя от грип. Двойна бронха погоди и почина. И почина. Ни един не го фана грипа там, дето пиха от чашата, само не го фана. Това го е дух на страх. Дух на страх. Така че, сега не се препирайте и не се карайте, нали, обаче, ако идете при свещеника и кажете, аз съм взимала господа трапеза 50 търца, а не, няма ти взема. Защо? Защо? Какво е споменала тя? Кръвта на Исус. Кръвта на Исус, жертвата. Разкъсаното тяло на Исус. Или пак некои пастири. Аз съм чувал за Стоил, дето един пастир. Ти, бе, ти беше поп, ти ще ми даваш шакъл. А Стоил беше свещеник в Перни. И отишъл и ударил там камбаната на една църква, която не работеше до тогава. Свети Илия беше църквата. И се събира целият Перник там, в църквата. И той говори, проповядва им, че трябва да възстанови църквата, че трябва да се възстанови служението. Веднага го викат полицията и му казват: милиция. Преди тебе имаше един такъв като тебе, много самонадеян, вика поп, обаче скоро постижно си отиде. Да не те сполети също и теб. Ти какво искаш сега от нас, от нашата демократична, комунистическа власт? Искаш ли нещо? Искам. Какво? Искам ли да емигрирам в Америка? Той му казва, Америка ли? Ще ти дам аз на тебе една Америка. Обаче му си изпълни желание. Станаха промените и стоял за вина. Беше в Америка. Така че, нали, аз съм чул, когато един пастир му каза, ти ли ще ми даваш акъл, ти вика си бил поп. И какво значи поп? Отец. Бил и свещеник. Свещеник. Добре. Не се хващайте за буквата. Бъдете обаче, вършете това, което е Слово Божие. И постъпайте поред убеждението. Но не дейте презира останалите богослужения на останалите деноминации. Аз в началото ви казах, 2 милиарда човеци, 2 милиарда убеждения. Баптисти имат едно убеждение, конгрешари и други да си имат убеждение. И аз мога да имам това убеждение. Но не е важно моите убеждения. Важно е Божието. Какво говори Божието Слово. Това е. Добре. Какво се случва с тези хора, които взимат квасен хляб за причастие? Какво става с тях? Когато са наясно, не трябва да взимат. А когато не са наясно, Бог е по-милостив от мен и от теб. Абсолютно, според вярата. Това е според вярата. Бог знае, че той се е каял, че се е изповядал, че се е молил и силата му е същата. Защото аз съм ви казал един пример. Тогава, когато аз слушах това свещеник, че има грипна епидемия, тогава една сестра се е причастила в Александър Невски с квасен хляб. Обаче като излезнала от църквата, го е изплюла върху стената, там дето се стълби. Защото се оплашила да не се разболе от грип. Тая жена се разболя, един месец се молим и за нея и тя не оздравя. И накрая като го призна, че го е направила, тогава Бог е изцели. Какво е изпил тя? Кръвта на Исус.
кръвта на Исус. Затова не дейте да презирате нито това, което е. Защото от опит аз ви казвам, че когато участваме на времето не беше първият ден на месец. А причастието се даваше по евангелските църкви по-откровени. Трябваше да има откровени, за да има причастие. Така беше и 50-та църква. И аз сънувам през нощта, че масата е сложена, покривката е отгоре и Господ ми говори на сън и казва: отивай, днеска има Господни търпение. Отивам, влизам от вратата и гледам, масата е сложена. Ще има. Значи, Святия Дух знаеше всичко това и тогава, когато се дава по откровение, вярата се усилва. Като го види, че то се потвърждава. Когато ние си знаем сега на първата събота на месеца и си караме така, Господ е малко като ще ни по-далеч. Добре, да се изправим и да се молим, защото време са много сега. Господи, слава да бъде на името Ти. Ние разговаряме за Твоето Слово, за Твоите съдби. Ние не можем да оправим нито света, нито църквата, но ни опази да не съдиме. Нито протестанти, нито католици, нито православни, нито миряни, нито клирици, защото не е наша работа. Всеки ще застане сам пред Твоя престол. Колективен съд няма да има. Всеки от нас ще застане пред Твоя небесен престол. И затова ние те молим и сега да бъдеш милостив към нас, защото е писано на много места в Божието Слово, че си много милостив, много жалостив, дълго търпелив. И затова те молим и да ни помилваш. Молим и те да помилваш всеки един от нас. Да го очистиш от всеки грах, неправда, беззаконие, престъпление, от всякаква духовна и физическа нечистота, с която лукавия се е старел да ни отцапа. И ние те молиме, като вярваме, че само това, което излиза от устата ни, то може да ни оскверни. Затова те молиме, помилвай ни сега, души святи, ние вярваме, че си на това място. Ние вярваме, Исусе, че си на това място и това място е осветено, защото Ти присъстваш тук. И затова те молим и да минеш от глава на глава, от сърце на сърце и да ни цариш съвършено. Твоята сила на изцерение е да протече през нас и да бъдем изцерени и духом, и тялом. Благослови нашите приятели, нашите родини, дори и нашите врагове. Бъди милостив над България. Това видение може да е на брат Иван. Святия Дух, този кръст означава скръб върху България, скръб върху София. Ние виждаме какво става в Португалия, по целия свят, ту на едно место, ту на друго место. И Ти ми даде да видя в съновидение, че цяла България е залята. Може би тия 6400 язовири ще се разпукат и ще станат страшни наводнения, защото тия, които ги построиха, Божието Слово казва, че вършат нетрайни работи. Вършат велики работи за наводнения, а ще ни издави дъжд и вода и наводнение. Затова те молим и всичко това, което ще мине или може да мине от България, помогни ни да го избегнем. Помогни ни да се отървем. И те молим и да покажеш милост от България и когато се появят тия тайфуни, тия торнада, Господи, да отминат България. Не знам защо, този сън ти ми откри, че ще
бъдат отминати от тайфуните, само една малка държава, не знаем защо, ти знаеш. И ще покажеш милост към тая държава. Амин. Но покажи милост и към нас. Ето, алилуя. Бурите се преместват от Португалия, в Франция, в Испания. И там загиват човеци. Страшни са тия бури. И ние пяхме една песен, че и ветровете прославят Бога. Амин. И бурите прославят Бога. Алилуя. За да видят човеците, че не могат да победат природата, както се перчеха. Ние ще победим природата и ще й кажем сега да вали дъжд, сега да грее слънце. Амин. Сигурен съм, че тия атеисти и антихристи се убедиха, че не могат. Особено, когато фърчат покривите от главите им. Да, Господи. И затова те молим и благослови нашите родини, нашите приятели, привличай към себе си, благославяй ги, изцерявай ги. Молим и Ти, Господи, за тая сестра от Стара Загора, тая сили да напусне тая църква, както Ти си казал, да отиде в другата, за да я освободиш и цариш, но и цари, молим и Те, и дъщеричката, и Невяна, която е вързана, това дух на шизофрения. Смири се над всеки един от нас. Благослови ни и помилвай ни. Сега всички заедно желаем да се помолим и с молитвата, с която Твоя Син е научил да се молим и като се молим и да казвам. Отче наш, който си на небесата, да се свети името Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Дай нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници, и не ни въведи в искушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Създадожител, Творец на небето и земята, и на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Синът Божий, единородния, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, незаборен, единосъщен с Отца, и чрез Словото всичко е станало, и който заради нас човечеството и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Духа Святия и Ева Мария и стана човек и прерасна за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според писанията и се възнесе на небесата и си седи от дясната на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край и в Дух Святий Господа животворящия който от Отца изхожда и когото се поклоняваме и го славяме на равност от Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците в една свята, селеста и апостолска църква, изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете и чакаме възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Може да седнете, ако има някакво проверие. Thank you.
Петре, аз нямам видение, нямам откровение, само получих благодат, когато ти се молиш за изцеление ни, за Господ смилен нас. И искам само да те попитам, мога ли да прочета аз една кратка молитва, ако за защита от грабители, или не мога? Ако кажеш да не чета, няма. Единствия грабители, защото влизаме в очите на хората и може да сгрешим, като наричаме грабители, които не са грабители. Добре, бе, покрай грабителите може да наричаме. Не можем да съдим никой. Дори грабителите не имаме право да ги съдим. Аз не ги съдим. Разберете го. Защото Господ е ги е допуснал. И когато роптае срещу грабителите, роптае срещу Божието допустение. Какво казва Господ? Ако слушахте гласът ми и изпълнавахте това, което съм ви заповядвал, тие, които ви ограбват и ви притесняват, ще да ги докарам да ви се умилват. Той. А защо има грабители и притеснители? Защото ви слушаме гласа на Господа нашия Бог. И вината е наша. И вината си е наша. Това е. Понякога и ние ставаме грабители. Ние ставаме грабители. Затова моля си се. Не, братче, грабител е който има власт и се налага. Ние ставаме крадци, моят стари. Грабители не можем. Не може. Не може. Е, грабител е кафе, това е крадец. Не, той е крадец, ама с власт. Идва и ме фаща за бушата и казва, ще плащаш. Брат Петре, спирам, за да не ти противоръча. Брат Христо, той доха Тома и казва, за 2 години не си си плащал някакво там, не знам какво е. По лефи 70 месеца. А, това са отчитане на тия на... Отчитането на... Да, отчитането. И да там на счетоводството. Да, викам, аз съм на разплащателен блок. Защо трябва да плащам? Вика, така е реда. Колко трябва да плаща за 2 години? И 26-7 лева. Ето и 26-7 лева. Отидаха си, сега не мога да кажа, че са грабите. Те са работили върху това да ми отчитат, да ми преведат. Плащам си и си заминавам. Може и да не годувам, аз трябва и да ритам също това. Плащаш си отиваш. Ние нямаме представа какви данъци има в Америка. Нека ако има някой родина от Америка, да дойде и да ви каже на вас. Какви данъци има там. И ние роптаем и си мислим, че има. Верно е, заплатите са малки. Пенсиите малки. Е, сега казаха до година, кой е шипстрак? 5% и 6%. А до година целите ще въркат тези. Разберете, в целия свят Девид Улкерсън предупреждава, идва страшна икономическа криза. Целият свят ще настане глас. Затова не купувайте излишни неща. Не трупайте излишни пари. Това, което ви е най-необходимо, това. Казва и Панчо, да ви губи да. Да. Да ни помилва Господ. 22-и псалом чувам. И да ни отмине това, да ни отмине това, което ще дойде, като вихрушки, торнада, земетресения, наводнения и каквото и да било. Виждам един самолет, само че е хидроплан. Лети във въздуха и може би, ако се случи нещо, ще кацне, може да кацне и на земя, и на вода. И на вода. Да, хидроплана. Те понякога са с ски или с някакви други приспособления, но могат да кацнат и на земята. Да, добре. Давай да там, че време тук. За проповядващата жена видях, че църквата се разруши. Какво видях? Църквата се разруши. За?
останаха само като скелет, такова, само колоните. Ще сградата е стана негодна за живеене и за употреба. Това е? Да. Ще завърши, виж тук. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бог Отец, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете. Амин. С родовете. Амин. Слава на Господа. С църквата на това място. Амин. С църквата в град София. Амин. В България. Амин. И в целия свят. Слава на Бог. От сега и до века. Амин.